Мъс, Сара. Това е моя мъж. Сара. Виждате, че не ми обръща внимание. Сара! Сара! Ето го мъжо, вече ми обърна внимание. Мъс. Сарка! Вижте какво умно куче. Много умна. Нали, Сара? Сара! Ево, Сарка! На! Не иска да го снимат на моя мъс. Една матурица. Я го Живко дивото биши, фурнаджията. Ето, това е Живко фурнаджията, дивия глиган, който го наричат цяло село. Живко, ял. Жика. Живко, живе. Жика. Ай, диво биши. Още едно. Диво биши. Го дивото биши Живко. Живе! Живе! Дали ще даде да сложим и шапка на дивото биши? А не дава. Дивото биши! Диво биши! Тук са дивото биши, тук са неговите братчета и сестричета на дивото биши. Яла! Диво биши! Живко глигана!